И здравейте хора, аз съм Декса и това е един клип в Endergot. Започвам да снимам. Това ще бъде нещо като информационен клип. Ще ви покажа спомена как съм се развил, как аз съм се развил до сега и като изцяло това. Значи спомена е мега якия. Много огромен, много красив, просто няма думи. Не знам. Барнат е от всякъде, просто няма думи. Ларпове. Да показвам спомена, защото сервер е реснат. Скоро беше реснат и сигурно повечето не знаят. Всички ларпове не са променени. Само ларпове мисля, че беше променен. Малко. Да. Някои други блокове са барнати и това е. По-добре си е така. Та да преминем към хомовите. Хом е просто пълна бъркотия там. Всеки оставя всичко, който каквото хване. Е това е. Сега събираме малко материали за нов хом. И ще го направим мега големия. А тук има всякакви бокуци. Даже про тройки има тук. Като изцяло само глупости има. Следващия хом, който ще ви покажа, ще е пустиня. Са досещате явно какво е. В пустината там дигам Excavation Skill. Ще ви покажа Sugarcane. Това е мой и на Андромеда хом. Андромеда 168. Това е тук неговата ферма. Тук много яко е направо това. За полшенки е това. С тия вратички. Като тунел малко. Тук скромната Недарлард ферма. В честовете почти нищо няма. Да. Следващия хом, който ще ви покаже скилове. Там се дигаме на нармет, на арчер, на всичко. Ето това ето е. Тук идвате, почвате да фармите. О. Това е като изцяло. Нищо особено не е. Да, там има някакъв чупен блок, който трябва да оправим. Добре. Ама тук. Цак. Следващото, което ще ви покажа, ще е Home Acrobatic 10. Това 10 е от 10 блока, а пък само Acrobatics, където е дългият на Home, е по 7 или по колко, който е там. Аз все още нямам почти никакъв Acrobatics, затова ми взима демидж. Долу, както виждате, не е woodcutting фермата, която сега ще покажа само да не умра. Добре. Знаете ли какво? Ще направим на картон. Така. За
повече, за по-голяма сигурност да не умрем. Така, така не откатим фермата, идвате така, цак, цак, цак. Това е. Падат сумата дърво тук. И easy farm, това е. Не, 3 стака и 45 фиданки падат много. Така. PvP ще има, но по-късно сигурно, като се развием малко по скилове, по айтъми, по полшенки и по всичко. Но предимно това ще има в клиповите ми. Предимно PvP, да, това ще е. Така. Home Musty. Това е на един от фрикшена. Най-долу XX Musty. Това е Home му. Та нищо съвъмни. Просто е във въздуха. Той мисля, че няма айтъми. Да. Да, няма айтъми. Та, следващия Home е Home Blaze Spawn. Това е спаунер на Sharkiro, на фикшена му. Та, позволиха ня фармим тук. Така че си фармим. Тук си има кактус, Iron Block и Invil. Тук издигаме репир скила. И това е, седете тук. Фармите си като пичове. Айде, спомни са. Добре, ще покажем следващия Home. Home, както това не е готово откът. Добре. Home Pots. Този Home го правихме вчера с Sharkiro. Стана мега якия, според мене. Ето го. Значи, не знам, лично на мен много ми харесва. Странички с пиетки. Тук фаерки нямаме. И инстант хил. Имаме. Еха. Добре. Тук ще са хилбулски, хейстки, но все още нямаме достатъчен левел. Тук са материалите. И тук ботълките. Та да ви покажа как аз съм се развил. Значи, това са 8 скелетон спаунера, 2 кейв спайдера и 1 спайдер спаунер. Тук има една фул брадва и в мен има още една. 11 лега. Фул бутушки, про тройки има някъде. Панталонки, фулки, про тройки. Също е с каските и с това. На границите. В PV1 като изцяло нямаме толкова хубава етаме. Blaze Rod, Wallstone, 36 Block Iron, 56 дъма, една про тройка, фул мечи, почти фул меч, 2 крипър ега и тук имаме малък Gunpowder и следните книги. Ето си оптечен нос, Smite 4, Projectile Protection 4, Protection 3, Smite 4, Feeder Felling 4, тук отново и Sharpness 3. Имаме глава на Witch, това е яка глава. А тези айтеми, както с Sugar, Bulky, Wither, не знам за кого ги държим. Това мисля да е от клипа. Както казах в начало, нищо особено няма да е, просто да покажа, да се знае, че почвам да снимам. И като изцяло това. Дано да ви е харесал до някъде клипа. И до скоро.